почва да става Европа. Той може да изнася, за него няма натура. Истината е, че тук и сега ще се възползвам да ви кажа: позор, срам, защото използват Европейския съюз за параван да правят своите мръсни дела. Кой не накара да си сменим номерата на колите? Европейския съюз ли? Дори и така не е. Стандарта на живота в Гърция е къде е? Нямат никаква вина за това, което ние сме се събрали тук. Яване на своята гражданска позиция. Всички говорят. един от най-явните противници на това да падне акциза е персонално Георги Пирински и замминистър Кадиев. Благодаря ви, явно мнозинство. Против им... Всичко да се даде записа, не 5 минути. Ма това могат да го направят само журналисти. Смятам, че и тук за пръв път от 17 години ще стане прецедент и народа ще победи правителството. Здравейте, братя българи! Специален повод. Много ви живете в момента.